Вижте, теплото има климатик. Как изглежда отстрани. Там се влизат, тук е лекото, тук има като всекидневна. И от тук излизаме навън. Там е плажа. Добро утро и добър ден вече от рая на земята. Сега ще ви покажа. Намираме се на Сейшелите, между другото, ето там е нашето апартаментче. Това е кемпийски хотел. Там ще се качваме по-късно горе. Така изглежда басейна към хотела. Резервирах го през TUI Deutschland. За 10 нощувки сме тук с полет през прекачване през Истанбул. Като цена на човек е около 4000 евро с 10 дена с всичко включено. Золата е директно на плажа, там е плажа. Между другото е там, където е заоградено, има големи костенурки, където можеш да ги храниш. Това е лагуната, това е плажа. А така изглежда хотела. Там едно на вечеря или там може да се избере къде си искаш. Там става нещо зад мене. По-късно ще се качваме там горе. Да разгледаме отгоре. Много е хубаво, спокойно, тихо. Няма никакви животни, това е важно. Някъде да ходят. Точно на 1 минута от хотела се намира това. Водата е чиста и много топла. Костенурките нинджаите са тук. Ето ги. Есмералда, Коко и другата забравих как се казва. Обаче, тук има един малък тигър. Я го видях. Ето къде се е скрил. Ето го. Днеска сме на вечеря в този ресторант, който е буфе. Може да се избереш смисъл, който искаш. Тук има различни неща. Повече да се... Още десети. Има всякакви неща. Между другото, точно тук, вчера имаше българска шопска салата. Мисля, че днес ще е тук, пак да я снимам, обаче я няма. Тук има разни салати, даже начинение на самата. Между другото, един аперол шприц струва 25 евро в минути, го видях преди малко, така че повече на ядене ще го ударим.
Часът е 18 вечерта и затворихме вратата на стаята. Там между другото зад не беше стаята. След 3 часа ще дойде да ни вземе трансфера, да ни закара към летището и както всяка приказка и тази си има своя край. За последно ще направим една обиколка на резорта. Там има още други сгради, други апартаменти и да си кажем довиждане. Така изглеждат сградите или апартаменти. Тук има тенис кортове и падел, обаче не сме го пробвали. Пътя води към главната секция на хотела, където е и рецепцията. Между другото, тук се произвежда тока за целия комплекс, понеже е затворено, няма директна връзка, има генератор, който тук идва. Сега отиваме от другата страна, има още апартаменти, които са много по-нататъка. Понеже е затворен комплекс, никой не може да влиза, само гости на хотела. Има дори знамето на Германия. Тук е техника. И продължаваме напред. Между другото, там има палми с банани, обаче са много малки, още са зелени за ядене. Тук вдясно, къде се вижда тази къщичка, е спа. И там, между другото, най-вътре имат градина за пресни зеленчуци. Има салати, има домати, където се вижда. Това най-вътре там. Това е паркинга на хотела. И там по средата, под стълбите нагоре, е рецепцията. Ще това е точно пред мен. Това е спато. Там е това е планината Кемпински. И тук се влиза рецепцията. Има вода с слагане. Това е ресторант, където ядахме. Тук има бар. И така изглежда рецепцията.